Вече сме в третата част на Бизнес Дейли. Тук при мен в студиото са Стоян Панчев и Акари Шарков. Продължаваме нашия разговор в предишната част, когато коментирахме някои от належащите реформи по отношение на България. Сега вече един поглед към международните новини, които дори към момента са по-актуални и с доста по-голяма сила, можем да кажем. Особено този сблъсък Запад-Исток, който в последните няколко месеца се оформи така доста активно. Напрежението от една страна между Русия и Европейския съюз, от друга страна между Китай и Щатите, така многополюсно е, но като че ли, ако така анализираме всичките процеси, може би генезиса на всичките тези противоречия е един и същи. Вие как смятате по въпроса? Според мен... Вървим ли към една нова студена война, икономическа, военна или както искате определете? На първо място се надявам да не вървим към такова нещо, но ми се струва, че по-скоро са малко ситуационни сблъсъците. Примерно, що се отнася до Скрипал и случките в Великобритания, наскоро се сетих, че имаме случая с Аполония, с Литвиненко, имаме случая с Скрипал, имаме тези руски ренегати или двойни агенти, които имат сериозни проблеми докато са в Великобритания. Истината е, че подобни неща се случват и с руски агенти в Съединените щати, просто подходът е малко по-различен. Ако се проследи от 2015 насам, има може би близо десетина случая на подобни герои като Скрипал и Литвиненко, които този път са отишли в Щатите, които са, нали, били са убити или са намерили смъртта си по някакъв начин, само че не е по така толкова демонстративно, не е с такива средства, ами инфаркт в къщи, обир на улицата, нали, тези класически методи, които са били използвани за така наречените остри мероприятия. Тоест, ако приемем, което, нали, разбира се, няма как да го гарантираме по никакъв начин, че руснаците са тези, които извършват нападенията, виждаме едно по-различно отношение, което не датира от сега, едно по-различно отношение на самите руски служби, ако отново приемем, че са те, към Съединените щати и към Великобритания. Към едните, нали, отново имаме преследване на предателите, на двойните агенти, нали, включително с смъртоносен край. В другия случай имаме пак такова нещо, но се случва по много по-демонстративен начин, много повече се набива в лицето на самите англичани. Съвсем демонстративно. Съвсем демонстративно, което е много интересен феномен и може би излиза от факта, че нали, англичаните имат една такава последователно агресивна външна политика спрямо руснаците. Защо изобщо има на руснаците толкова демонстративно да отстраняват свой агент, който от 15-ти на години живее в Великобритания, да използват такъв газ новичок, което абсолютно няма логика. В смисъл, ако имат желание да отстранят този агент, могат да го направят и по доста по-деликатен начин. И ефектът да е същия. Както са правили във Вашингтон. Както са правили, вероятно, и на доста места по света. Както беше оня вид там, който той се самонаръга 10 пъти в гърба, докато се бръснеше. Нали, по този начин така се самоуби. Но погледнато от друга страна, това, което каза Стоян в случая с демонстративността, нека не забравяме, че това се случи преди изборите в Русия. Помпане на рейтинг. Случи се нещо подобно с този, който беше в момента му след земята опозиционер, съответно, на Путин преди няколко години в Москва. Отново имаше засилване за... За Навални. За Навални. Който беше убит на моста. Като пак, ако гарантираме, че това са руски служби, защо в единия случай са толкова агресивни, в другия са много по-тихи, много по-благи, ако мога да се каже в кавички, в методиката си. Тук може да погледнем и от другия гъл. Сега, по отношение на критиките за това какви решения взима всяка една от държавите, които изгонили, съответно не изгонени някакви дипломати или представители на Русия в техните държави, в това отношение давам пример с Германия. Германия изгони, но пък сключи договор за милиарди за газ. Да. Северния поток. Да, с Русия. Тоест финансовото и политическото се опитват да не ги смесват. Се опитват да не ги смесват. И това тук е интересно. Това е сложно по принцип, но... Опитват се да балансират между... Нали, това ли е правилната позиция на баланс? Особено ако не си директно засегнат, може би по-правилната позиция да държиш баланса.
в такъв случай. Тоест, хем да намериш начин да направиш реверанс към съюзниците си в НАТО, хем без да има нужда да създаваш агресия, да не създаваш ненужна агресия или обтягане на взаимоотношенията с руснаците. Тоест, чисто дипломатически това е може би най-добрият подход. Малко е сложно, между другото, ако си на място на Великобритания, да приемем, че, нали, че ти знаеш, имаш доказателства, те са ги предали в Международната агенция за ограничаване на използването на химически оръжия и чакат доклад от тях. Да. Тоест, те твърдят, че има доказателства. Ако си в тази позиция, имаш доказателства, знаеш, че ти какво можеш да направиш? И дали всъщност, нали, докъде, нали, адекватно ли е да изгониш дипломати, след като има такова убийство на твой смет? Това адекватен отговор ли е, като гледна точка на интензитет на отговор? А пък ако говорим за по-интензивен отговор, докъде ще стигнем? Нали, става ли въпрос за... Да ви дам една конспиративна теория, да, която показва ситуацията от един малко по-различен ъгъл. Великобритания е на прага на напускането на Европейския съюз. До година, март месец, официално следва напускането на Европейския съюз. Текущото правителство в Великобритания, начало с Тереза Мей, както знаем, е твърдо против това нещо, но поради волята на народа избра все пак да поеме по този път и да довърши този процес по напускане на Европейския съюз. Същевременно обаче това може да се окаже като един добър кос в ръцете на правителството, за да може да обедини своя електорат и да покаже: ето, Европа застана зад нас в една такава тежка ситуация за нашата държава и съответно ние можем да използваме това като аргумент все пак да не напускаме Европейския съюз. Това нещо как ви звучи като теза? Логически, между другото, се връзва. Тук имам страшно много въпросителни в целият този процес. От една страна, що се отнася до защо е направено убийство, ако си от страната на Путин или на руските служби, нали, едната теза казва: да, това демонстрира сила вътре преди изборите и ще казват: ето, Путин наказва противниците. И в същото време някой друг може да каже: нали, това създава ненужни проблеми на Путин в външно-политическата сфера. Тоест има сериозни въпросителни за това кой в крайна сметка получава ползите от това нещо. И изобщо дали има някой, който получава ползи? Или, нали, със сигурност, нали, от друга гледна точка, ако погледнем, ако си един английски гражданин, и това е примерно контра на теорията, която ти каза, нали, имаме няколко на терористични нападения, които се случват в Великобритания. След това имаме поредният убит, нали, от руснаците, от руските служби, нали, както казва британско правителство, нали, спасен уж шпионин или служител на ФСБ. Тоест, едно константно демонстриране, че властите в Великобритания не могат да се справят със сигурността. Тоест, ако аз съм Тереза Мей, може би пък и няма да искам да изглеждам като някой, който не може да защити гражданите, пък особено тези, които сме... Опасна е ситуацията и абсолютно да насочим, понеже малко минутки остава до края, да насочим към Аркади и топката по отношение на другата голяма тема. Аз в началото загатнах щатите и Китай. Двустранна битка на търговското поле, налагане на отделни мита. Това нещо как ще приключи? Кой печели от него? Ясно е кой, така да се каже, отвори кутията на Пандора, Доналд Тръмп със своите решения, но пък същевременно китайците определено може би чакаха момента, за да отговорят и те, да покажат мощ. По-скоро не бих казал, значи първата стъпка по търговската война, защото това е търговска война, е мита. Втората стъпка е ембарго. Ембаргото, както казва Бастия, там където не прекосяват стоките, не прекосяват границите, ще го направят войниците. Това е много опасна ситуация в случая, която се създава. Тоест, прекъсването с свободната търговия не само вреди на икономиката, тя вреди на двустранни взаимоотношения и създава предпоставки за военни сражения. Не дай си Боже, съответно. От една страна, Тръмп направи грешка в това отношение, че сложи мита на търговията с тумана. Защо? За да облагороди едни съответно интереси, които в собствената. Ма той го беше обещал. Това е единственият президент, вероятно в американската история, който спазва изключително стриктно това, което обеща.
Защо се изненадваме? Между другото, аз това си абсолютно прав. Тръмп прави и добрите, и лошите неща, които обещава. Да, ги прави. Това можем да му го признаем. Нали, прави всичко възможно. За съжаление, нали, една от най-лошите му обещания беше да наложи тези мита. И както каза Аркадий, тук става въпрос за местни интереси, които ще бъдат концентрирани местни интереси, които ще получат облагите. И нали, загубите ще... За потребители. Кой накрая плаща цената от това цените на дадена стока да са високи, благодарение на това, че е спряман вноса на по-евтини. Това го плаща потребителя. Това го плащат всички останали индустрии по редицата. Които го ползват. Дали ще е автомобил, дали ще е примерно за производство на метални чаши, за лъжици и вилици. Това всичко надолу се умножава ефекта. Защото ценообразуването става как на тази база. Всъщност даже индустрията беше вече... Пострадалите индустрии започнаха да говорят за съкращения на персонала, нали, което е нормално. Ти си му увеличил разходите за ресурс и те почват да търсят начини да оптимизират. Как приключва една подобна битка? Надявам се да бъде заведено дело на Световната търговска организация, която има GATT Agreement, който е... Щатите казаха, че може и да напуснат. Това беше заявка. Те на всяка, те и в ООН казват същите неща, но едно такова дело би го ощутило отново финансово. Те заплащат с напускане. Ма все пак са щатите, те са най-гощите. Те могат вероятно да си го позволят. От друга страна е Китай. Китай, немалко стоки вече за Европа се произвеждат в Китай. Немалко стоки за целия свят вече са взети и в Китай се произвеждат. Тоест, капсулирането на щатите като създател на дадени стоки, които са ниско квалифицирани, средно квалифициран труд се изисква за създаването им. Това звучи невъзможно. Създава проблеми за щатите и звучи невъзможно в момента, но ще създаде много по-голяма икономическа диспропорция и криза след години. За съжаление, времето ни свърши. Много благодаря Кади Шарков и Стоян Панчев бяха това, с което слагаме точка на Бизнес Дейли за днешния ден. Ще ви очаквам отново утре в 16 часа и 10 минути.